твой ден продължава. Започваме да си говорим за бюджета за 23-та година, макар и през второто полугодие този бюджет беше прият. Ще погледнем и към предстоящата финансова рамка, разбира се. Една допълнителна информация от изминалия ден, след като депутатите гласуваха промените в бюджета, се оказва, че музеите ще получават 5 пъти по-малко от това, което са поискали. Театрите, останалите културни институции също настояват за двойно повече пари. Знаете какъв беше обществения отзвук по въпроса с парите за култура. Ще обърнем внимание на този сектор, но и на всичко останало. Разбира се, Георги Вълджев влиза в студиото сега. Економист, наш чест гост. Здравейте, господин Вълджев. Радвам се да ви видя. Здравейте, добро утро. А Любомир Дацов, бивш заместник министър на финансите, е на пряката ни линия. Господин Дацов, здравейте. Здравейте, добро утро. Чудесна ни е връзката. Спокойна съм и за вас, както се казва. Добре, господин Вълчев, да започнем с вас. Да. Понеже дадох допълнителната информация от изминалия ден, конкретно за културния сектор, какъв е вашия коментар? Ами, там имаше много оплаквания, че вдигнаха се парите на практика на много други браншове, които се финансират с държавния бюджет. А за културата там останаха колко? 0,4% само, да. От БВП, т.е. почти никакво. И напълно логично, има много недоволство от сектора, защото щом на другите дадоха, защо не за нас. Сега, моят коментар, според мен, отново се пуснахме така малко по пързалката на допълнителните извънредни разходи. Просто се видя, че има известна политическа слабост в това отношение от страна на управляващите, че те са готови на компромиси и всеки сектор си започва да си иска допълнителни увеличения, макар че с оглед на много тясното фискално пространство, разбира се, рисковано да се планират, да се добавят нови разходи в момента, защото така ден, че на границата дали ще бъде изпълнен този дефицит. 3%-вия дефицит, да. Казвате. Добре, господин Дацов, вашия коментар конкретно за въпроса около парите в сектор култура и след това вече ще влезем в останалите сектори и по-глобално да разсъждаваме на този бюджет и финансова рамка. Вижте, зависи как гледате на нещата. Парите за сектор култура като процент от БВП не са нещо по-различно от това, което получават повечето държави като финансиране в Европа. С изключение на, може би, на три държави, които имат значително по-високи разходи за култура. Например, една от тях е Франция, която се опитва да има, хайде не господстващо, но лидерска позиция в областта на културата, държи да говори на френски и така нататък и да доказва, че имат много повече принос към европейската култура, отколкото всички останали. Там разходите са по-високи. Иначе няма съществена разлика в средствата, които се отделят в България. Това от една страна за разходите като ниво. От друга страна, българските институции в областта на културата продължават да са един от секторите, които трудно виждат за какво харчат пари. Например, от гледна точка на структура, институции и така нататък, това е, може би, заедно с МВР, един от секторите, където нещата просто не се знае за какво отиват парите и какъв е резултата. Но от гледна точка на институции, ние имаме много повече културни институции и като бройка, и като численост, т.е. като бройка, отколкото, например, една държава като Канада или някои от другите големи държави. Тоест, ние финансираме доста културни институции, които в край на краищата, въпреки всичко, казваме, че българската нация не е достатъчно културна. И в край на краищата, и ако погледнете самите хора в тази сфера, винаги са разбирали разходите за култура като разходи за заплати и за самите тях, а не разходи за култура, защото когато финансираш представление, нещо, което е ценностно, е доста по-различно от това да финансираш заплатите на някои хора. Много често не се знае и колко са те. И както виждаме, да, не напразно, в сферата на културата са и най-големите интриги,
поне публични, които излизат и разправи. И обикновено, ако погледнете за какво се бият тези хора, не се бият чак толкова за ценности, макар да ги представят за такива, а се бият кой всъщност ще бъде най-близко до управлението, за да може да разпределя тези средства. Добре. Така че в случая, аз съм, кажа, смятам, че културата си плаче от много години за реформа. Имаше един министър на времето, който направи някакви стъпки в тази посока. За сметка на това те го усмяха и оплюха. И от тогава нещата си продължават по стария начин. Добре, господин Вълджев, в този ред на мисли, за да затворим въпрос с парите за култура. Асен Василев по отношение на тези критики за бюджета за култура каза, пари в труба не се дават. Подкрепени са всички сфери, в това число между другото, въпреки че има разни брожения и сферата на културата, като увери, че бюджетът за култура не бил намален. Напротив, бил по-висок спрямо 22-а година. Цитира едни 47 милиона, които били върнати обратно, понеже не са успели да ги използват. Тази година са предвидени 357 милиона лева. И, както винаги бил казвал, заяви той пред Лора Крумова, пари в труба не се дават. Припознавате ли една такава позиция, чисто икономически говоря, не политически? Защото и политически със сигурност има коментари. Да, в смисъл, правилно е казал финансовия министър, че до година може да се мисли евентуално за увеличение на парите в този сектор и въобще на инвестициите като цяло в него, но правилно е казал, пари в труба наистина не трябва да се дават, особено в настоящия контекст. Добре, и вече да погледнем над този дефицит от 3%, който е заложен. Има ли риск той да не се изпълни? Необходими ли са действия, да, за да... за да сме в този таван, 3%, не повече. Необходими ли са действия? Ако да, разбира се, кажете какви. Ами, има... Основните рискове са два, те вече много колеги казаха какви са. И те всъщност рисковете са по линия на действията, които вече са предприети от страна на финансовия министър. Рисковете са по линия на прогнозата за икономически растеж, която може да се окаже доста оптимистично, особено ако сравним прогнозата на Министерството в сравнение с прогнозата на много други институции. И другият риск е, че се разчита страшно много на мерките за изсветляване на икономиката и по този начин повишаване на данъчните приходи, които са много спекулативни. То особено по принцип винаги в контекста на забавящ се икономически растеж да разчиташ основно на приходи, за да на увеличение в приходите или на някакво ниво, по-високо ниво на приходи в сравнение с това, което се случва от страна на разходите, е спекулативно. Защото самата макроекономическа ситуация работи срещу теб. И да не говорим, че отвъд това да се разчита на изсветляване на сивата икономика е още по-спекулативно, защото първо, поради самото естество, ние не знаем колко точно голяма е сивата икономика. Такива мерки, те винаги трябва да са по-скоро, на тях да се гледа, на приходите, които ще дойдат от такива мерки, да се гледа по-скоро като бонус за данъчните приходи, а не на основният източник, който ще ни закърпи в случая дефицита. Затова според мен има сигурно много рискове. Първо, ако тази прогноза се окаже твърде оптимистична, което изглежда вероятно. И второ, ако тези мерки за изсветляване на икономиката не дадат резултата, който се надява финансовия министър, тези е много вероятно. Мерки адекватни ли според вас за изсветляване на икономиката? Тоест мерки с такъв аргумент, с такъв мотив? Те не са нещо лошо, не там големите предприятия да се плащат само по да се изплащат заплатите по банков базова път. Базова сметка да се установи. Но дали ще... въобще не съм сигурен дали ще доведат до този резултат, до който добре се надява финансов министър. Господин Децов, вие какво мислите по темата за това, можем ли наистина да сме в рамките на 3%-овия дефицит и ако са необходими действия, какви трябва да бъдат те, за да сме в рамките на този 3% дефицит? Аз си мисля, че този бюджет за тази година, за това, което си говорим с лозунги общо заето и с политически изказвания. В смисъл на това, че в него няма нищо по-различно от това, което беше направило служебното правителство и мерките, които то беше предложило.
Тоест, това са инерцията на сегашното изпълнение на бюджета и по-скоро очаквам да видя нещо по-различно, ако изобщо се получи в края на годината с новия бюджет. Новия бюджет. Иначе имам, честно казано, огромен проблем с начина на мислене от гледна точка мерките, които се правят, защото аз винаги съм... Кои мерки, само да уточним, за изсветляване на економиката? Това, което говорим за приходната част и за така наречените мерки за събираемост. Ага. Ако погледнете, всички тези мерки са абсолютно рестриктивни от гледна точка на граждани, на бизнес и така нататък. Всичко, което извира от тях, е идеята, че държавата има право и тя може да ти създаде допълнителни разходи, усложнена структура, защото всичките тези условия за рапортуване, подаване на справки, системи за отчитане и така нататък, всичко това нещо прави живота на всеки един по-сложен. А пък аз винаги съм вярвал и поне в моята практика това, което съм правил, съм се опитвал да направя максимално опростена система, изчистена, базирана на широка основа и относително ясни и прости правила. Тоест, убеден съм, че тогава системата работи, събираемостта ще бъде по-висока. Значи, напоследък, последните години, тенденцията непрекъснато да усложняват живота и на бизнеса, и на хората, просто нито работи, нито ще даде резултатите, освен това, че се получава една система, в която винаги ще си виновен за нещо, защото няма как да изпълниш абсолютно всичките тези изисквания, които се роят едно след друго. Все някъде нещо ще забравиш. Просто да. Живота е доста по-цветен, а пък особено когато си малък и среден и бизнес и нямаш този капацитет да назначиш някой, който да следи за всичките тези неща. Така че аз не е толкова важно от гледна точка на бюджет. Тези приходи, които ще дойдат, според мен са никакви и не решават никакъв проблем, но те създават и влошават бизнес средата. Доставим, че общо взето, аз мисля, че от конституционна гледна точка, това дали си взимам аз заплатата в брой или по сметка е мое решение, не може да е решение на някой друг. Добре. Или ако такива неща, които са свързани с някакви ценности, права на хора, според мен смятам, че се отива прекалено навътре, държавата взема и си присвоява права, които не би трябвало да има. На финала на нашия разговор да погледнем към бюджета за 2024 година. Къде би следвало да се наблюдават и да се видят промените, за които заговори господин Дацов? Ами, аз първо искам напълно да подкрепя... Подхода, хайде да го кажа така. Да, искам първо напълно да се съглася с принципните резерви на господин Дацов спрямо този тип мерки. Той е разбираемо защо в настоящата ситуация се правят, но по принцип, наистина, това са мерки, които са твърде рестриктивни. Е по-добре със сигурност да се избягват, защото ограничават, както каза господин Дацов, ограничават някои от фундаменталните права на гражданите и на бизнеса и на обикновените работещи, разбира се. Иначе, по отношение на това каква трябва да бъде философията за следващия бюджет, първо, големият проблем с начина, по който се прави в момента бюджета за остатъка от настоящата година, е, че правителството разчита изцяло на някакви приходни мерки. От страна на разходната част, отново, там по-скоро тя продължава да набъбва, вместо да се контролира. По принцип, това е много грешен подход към фискалната политика, да се разчита, да се... нали, имаш някаква целева, имаш някакъв целеви дефицит или целеви излишък, който искаш да стигнеш, как ще го постигнем? Ами, на практика изцяло по линия на приходите. Това е лоша идея, защото приходите са нещо, което по дефиниция не е под пълния контрол на държавата. Те зависят всъщност основно от фактори, които са извън контрола на правителството, докато за разходите не е така. Разходите са изцяло под контрола на правителството и съответно винаги там трябва да е фокуса. Когато имаш някаква много конкретна цел, която искаш да стигнеш, като теглиш чертата, в случая дефицит под 3% от БВП, всички усилия трябва да са насочени на първо място към разходите и чак когато вече напълно всичко си направил по отношение на консолидация на
разходите. Тогава, евентуално, ако все още не ти за сметката, да мислиш какво може да се направи по линия на приходите, а ние в момента правим точно обратното. Добре, финални думи от вас, господин Дацов, по отношение на предстоящия бюджет, защото сега то не е необходимо, може би още е рано за някаква публичност по отношение на план сметката за до година, но не знам, закъснява ли се, може и да се работи. Не, в момента не се закъснява. Значи, края на септември ще трябва да започне процедурата за съгласуване, на официално съгласуване, да. Защото в момента върват процедури за неофициално съгласуване. Но аз искам да кажа нещо. Има едно нещо, което се нарича много често, когато някой непремерено прави действия в миналото. Нали, има един такъв израз на играха си. Та ситуацията с бюджета израз, да. Е толкова, доколкото тези хора, които в момента също управляват, последните две години също имаха отношение към властта, да може да се каже на играха се. Нали, всички тези неща, които бяха свързани с абсолютно грешни постановки, задигане на изпреварващо на доходите, свръхкомпенсиране, раздаване на социални помощи, всякакви такива ангажименти, третиране и освобождаване от ДДС на определен тип бизнеси. Всичко това доведе, че в момента бюджета има изключително структурен проблем. Значи размера на проблема, който трябва да бъде решаван, е приблизително равен на размера на проблема, който беше след кризата 2008-2010 година. Тоест, някъде около 4-5% от БВП трябва да бъдат намерени в средносрочен период, как да бъдат намалени през разходите или увеличени данъците. Абсолютно съгласен съм, за да върна комплимента на господин Вълджев. Има едно основно правило. Надявам се, не само заради комплимента. Не, заради това, което каза. Да разведря обстановката. Мога да потвърда, има така наречените правила за добри практики в сферата на бюджета. Там има едно основно правило, че консолидация, тъй като намалението на дефицита се нарича консолидация на разходите, на професионален език, консолидация се прави най-ефективно през разходната част. И аз действително първо чакам да видя какви мерки ще бъдат наложени, за да бъде постигнат, защото за следващата година дефицита по никакъв начин не трябва да надхвърля 1,5% от БВП на начислена база. Тоест, ние в момента имаме много еднократни мерки, които бяха заложени в приходната част, за да отбием номер за тази година и да постигнем евентуално 3% от БВП. Но за следващата година без структурни мерки няма да се мине. Разбрах, и тези добре. Структурни мерки са в рамките на няколко процеса, така че ще е много интересно по сектори как ще се подходи. Ами очакваме да разберем и ние. Няма да е толкова скоро, но ще почакаме. Надявам се и вие... За другото ще имате много въпроси в края на годината от типа за културата, защото без рязане на разходи просто или ще трябва да изберем да вдигнем данъците или да режем разходи и тогава ще има доста повече недоволни. Благодаря ви много, господин Дацов, и на вас, че се включихте в ефира ни. Благодаря и на вас, господин Вълджев. Добър ден. Продължаваме след малко, уважаеми зрители. Една реклама сега.